Всъщност, като кажем, че разработвам законопроект, нали, не съм, да, не съм народен представител, никой не ми е възлагал и така нататък. По-скоро целта ми е да започне един дебат, който обаче да не бъде с общи приказки, ами с някаква конкретика, върху която да може да се спори най-малкото. И да, според мен, текущото законодателство в тази област, и не само, е доста ограничаващо и направено така, че да е удобно на съществуващ стар бизнес модел, който обаче през последните години, откакто този закон е създаден и изменен, има много новости в тази сфера и просто трябва законодателството да навакса, както всъщност то по принцип това му е функцията, то навакса винаги. А всъщност единствената промяна беше с забраната на Uber. Ами, забраната на Uber е доста... Тя в различни държави се случва по различен начин. Не, аз имам предвид България, защото България е забранена. Платформата. Да. Ами той е казал, че това е нелоялна конкуренция, тъй като те реално не спазват закона за автомобилни превози, тъй като са де-факто таксиметрова компания, която обаче не спазва съответната наредба, закона и така нататък. И защо подтика да ви беше това решение на съда в Люксембург? Той разгледаше конкретния казус на Uber. Ами, тъй като поне допреди можеше да кажем, че има някаква сива зона. Можеше да кажем, че това не е точно таксиметрова услуга, тъй като шофьорите не са таксиметрови шофьори, те се набират по съвсем други начини, оперират в свободното си време, някой на по 2 часа, по 3 часа и така нататък. Но вече имаме такава правна яснота, че това е случай, трябва да решаваме този случай, а не някой друг. И затова вие казвате, че и правите, разработвате промени в закона за автомобилните превози в България. Какво предлагате? Защото трябва по някакъв начин да, нали, това да не бъде една толкова затворена за конкуренция, която носи такива добри плодове, се вижда. Нали? Защото ако се оставяше на авиокомпаниите да решават дали има нискотарифни превозвачи, никога нямаше да има Ryanair, Wizzair и така нататък. Вие казвате, трябва да има конкуренция, но да бъде регламентирана по някакъв начин. Какво предлагате? Ами всъщност основното нещо е да се допуснат таксиметрови услуги чрез коли, които не са обозначени като с, нали, такси, жълто, да има тарифи и така нататък, тъй като те не взимат своите пътници от улицата. Те ги взимат по съвсем друг канал, който е диспетчерски център някакъв. Дали то е мобилно приложение и така. Предлагам законът да разграничи тези два варианта и да допусне и втория. Оттам нататък също така да улекоти регистрационния режим, тъй като в момента имаме регистър към Изпълнителна агенция автомобилна администрация, на превозвачи, на шофьори, след това разрешение от общината. Това е един малко по-сложен административен процес, който дори за съществуващите компании би улеснил, нали, оперирането на пазара. Така че премахване на административна тежест през вкарването на възможност за нови бизнес модели също е част от това предложение. И естествено предлагате всички тези данни, както за колите, така и за шофьорите, да бъдат вкарани в един облак с информационен облак. Освен това, което на мен ми се стори особено интересно, е да бъде отчитан така, преминатият път чрез GPS система. Ами, така в момента функционира Uber. Той измерва чрез GPS-а на шофьора и на потребителя. Сега това не е напълно сигурно. Нали, разработчиците знаят, че можеш да си пуснеш телефона в разработчески режим и да можеш да лъжи GPS-а къде се намираш, колко километра си изминал и така нататък. Така че в подзаконовата уредба трябва доста внимателно да се прецизира дали това е достатъчна технология, дали не трябва да се използват бордовите компютри. Но това е вече на подзаконовата рамка. Друго, какво друго предвиждате в тези промени? И по-важният въпрос е на кого смятате да ги предложите да станат действително? Защото оказа се, апропо, че такива има в Естония. Да. Ами, само да добавя към предното. Закона трябва да бъде технологично неутрален. Той не може да предопредели, че GPS технологията ще е тази, която ще бъде използвана. Закона казва технологии, които наредбата прецизира. На кое ще го предложа? В момента идеята е по-скоро да има един дебат, ако щете, в социалните мрежи. Да видим какви са основните проблеми там. И след това ще преценя дали има смисъл да се свържа с някой народен представител, да го предложим по някакъв друг канал, неправителствени организации. Това вече е следващата стъпка, която не съм мислил още в детайли. Това действа ли в Естония? Ами, законът е сравнително нов там. Всъщност, част от неговото, от това, което той предвижда, се беше случило доста преди това, преди няколко години, когато данъчните пуснаха просто приложение, с което Uber да се върже, за да може шофьорите да си декларират данъци автоматизирано. Тоест, когато приключи курса, данъчните вече знаят колко е бил този курс. Всъщност, друга промяна, която е включена в моето предложение, е такава. Да има електронна връзка с данъчните. Да.
Като говорим за Естония, какво става с електронното управление, електронната идентификация, електронното гласуване? Ами, кога трябваше да бъде вече оперативно в България? Гласуването... И 19-те ли? Да, и 19-те трябва да бъде обвързващо. Тоест там вече трябва да гласуваме обвързващо. Преди това трябва да се случат тестове, експерименти. Имаше симулации преди месец, които се случиха, които показаха добри практики от света, Естония най-вече. Дали процеса върви спрямо планираното, по-скоро е с някакво изоставане, но се движи. Тоест, в момента мисля, че се пише задание за бъдещата система на база на анализа, който беше направен. Нали, това е малко бюрократичен. Нищо. Това са важни неща. Но нали, те неща не стават за един ден и по-добре, тъй като залогът е голям. А по отношение на електронната идентификация? Ами там трябва да бъде приложена с новите документи за самоличност. Ли? Да, това е решението, което ще позволи достатъчна масовост. Има алтернативни начини, т.е. може други схеми, може дори българи в чужбина с, примерно, австрийска карта да гласуват в български избори, тъй като регламента на Европейския съюз превижда признаване на електронната идентификация на всички страни членки във всички други страни членки. Така че има и други опции, но всъщност най-масовият вариант е този, който е проработил в Естония, е да бъде в личните карти. Не знам докъде е МВР с подготовката на тази поръчка. Това скъпо ли е, новите лични данни? Изобщо българските лични карти съпоставими ли са с личните карти на другите държави, Европейския съюз? Да, от анализа, който бяхме правили, съвсем нормално, даже други държави са доста по-скъпи. Освен това, самото добавяне на чип ще бъде нищожен разход, т.е. в рамките на грешката, мога да се каже. По-скоро новите документи ще спестят всички проблеми с сегашните вече доста устаряващи машини. Там и машини, които се повреждат постоянно, трябва да бъдат ремонтирани. Има също доста оперативни разходи, които нарастват заради това, че е прекалено стара вече техниката. Колко струва това? Не помня цифри на ИЗУС, но нали, от една страна има инвестиция на държавата в инфраструктурата, с която да издава лични карти, от друга страна цена на личната карта за гражданин, с което той покрива част от тези разходи. Какво е съотношението, не знам.